това видео ще ви разкажа каква е основната причина за виенето при въртене на волана, шум, виене, стържене, всякакви такива странни шумове, които идват от хидравличната ви система. Имаме стандартна хидравлична помпа с ремъчно задвижване. Конкретната помпа е Look FL30. Тази помпа е монтирана на автомобил Mercedes R класа, като допълнително се монтира стандартно при платформите E класа 211, ML164, C класа W204, общо взето автомобилите от 2003-2004 година до към 2010-2011 година. Това, което най-често се случва при този тип помпи, повредата е следствие на падане на вискозитета на хидравличното масло. Стареенето на този флуид води до несмазване на металните части. Както при двигателя, така при скоростите, така и при тази хидравлична помпа. Много важно за правилната работа е хидравличното масло да бъде в стойности. Когато имаме амортизация, километри, работни часове на двигателя, часове, които водят до ниска минерализация на маслото, водене до спадане на вискозитета и мазането на металните части, се получава ето този ефект. Или по-скоро дефект. Дефектира клапана. Тъй като при тази помпа клапания елемент е алуминиев с нанесено покритие, което в случая води до износване на клапана и запазване на работната повърхност на корпуса. Имаме възможност да подмениме клапана с нов и да върнем помпата в заводски параметри. Допълнително с падането на вискозитета и прекомерното триене на металните части се получава износване в бъбрека. Може да видите светлината как пречупва и се виждат чертите, които са износени в неравномерна стойност. Така, допълнително към бъбрека имаме, тук вече със сигурност няма да може да се види, наранена работна повърхност на лицето на лопатката. Заедно с нея имаме и износване в долната притискателна плочка. За да възстановим тази помпа в заводски параметри, сме подготвили нова турбина, нов бъбрек, нов клапан. След монтажа на тези елементи може да гарантираме на клиента, че помпата е възстановена в заводски параметри и спокойно може да дадем 12 месеца гаранция за извършения ремонт. Към ремонта на помпата задължително се извършва промивка на системата. Имаме процедура, по която се вкарва принудително определено количество масло, което в повечето случаи е между 2 и 4 литра. Минава през системата, обира абсолютно всички стружки, отлагания от маслената магистрала, от кормилната рейка. Разширителният съд се подменя с нов. В редки случаи извършваме почистване на цетка и се връща оригиналния. След като бъде направена промивката на системата, може да гарантираме дългия живот на отремонтираната помпа.